Жив. Ютубъри, ние сме Zero Damage и днес ще правим за Fast Private сервера на Кико. Какво сме построили? Ето тук имаме една къщичка, Medieval. Вътре не е много обзаведено, имаме бливинг стендове, които няма нищо. Двама сме. Ам, Двама сме. Кандидатурата е двойна. Тук имаме айтеми. Също имаме някакви айтеми, малко са айтемите, да. И така. Тук имаме фермичката за уик. И мелница, която се мисля, че се получи доста добре. Фентази, Medieval фентази стил е. Доста добре се получи. Както и първоначалната къщичка. Всичко е строено на survival. Както виждате, това са кравите, това е фермичката. Има честове, в които слагаме уида, за да можем да ги бридваме по-лесно и по-бързо. Тук имаме два меча, Enchant 30 левел, Breaking 3, Fire Aspect 2. Това са стрепането на кравите и сме ги кръстили кръвотепач майна. Нека продължаваме към втората част на кандидатурата. С това там е къща с 3 покрива, къде си? Това там е къща с 3 покрива. Фермата. Добре, айде първо ще покажем фермата. Това е фермата за картофи и моркови. Виждате, тук събрахме малко... Не се сещам как се казваше. Нещо. Там... Оджо. И ето тук фермата за моркови. Дизайна е изцяло наш. Вижте тук сме сложили за осветление. Ето ги морковите, 3 на 3 е. Да, 3 на 3 е. Ето отсреща има още една, абсолютно същата, пак за моркови. То нека продължим нататък, тук имаме честове. Тези двата теста тук, този са за морковите. И този също са за моркови. А пък този и тези тук са за картофите, нямаме събрани картофи, не сме събирали фермата за картофи. Ето го дизайни на фермата за картофи. Според мен се получи доста добре. Почти същия. И... Да, почти същия, но не точно. Тук имаме друга ферма за картофи. Пак абсолютно същата. Съм забравил да сложа слабове, но нищо. Може би ще го сложа по... Може би... ще остане без слабове. Ето тук... ще правим... Тук смятахме да направим ферма за животни. Но за да можем да снимаме кандидатурата по-рано и да я качим по-рано, решихме, че ще го направим по-късно. Виждате тук, ето това. Тук така. Да, това е сървър. Трябва да си изключи чата. Нищо. Както и да е. Виждате дизайна тук. Влизането. Това не е най-обикновен. Това е по-дълго. Да, продължаваме нататък към покривната къща, която е напълно мой дизайн. Тя не отне най-много време, всичките къщи. И виждате тук стъкла. Тук имаме нещо като покриване на стъклото. Тук има зоница. Трябва да ги видим. Видите нас. Да, има лак в сървъра, което е много гадно. Тук можете прозорци. Това на тук не е покривен, това на тук е съвсем нормален поднаклон. Тук имаме нещо като започване на комин. Тук се издига комина. И още прозорци. Тук е абсолютно също като от другата страна, обаче съм забравил да сложа ето това, което е там. Виждате, тук сме сложили подпори, за да може да изглежда се едно, че ще е тежка и трябва да се... И трябва някакво подпори, за да може да се държи.
Ето виждате тук и същото. И трите покрива са цяло са еднакви. И тук влизаме. Сложили сме така врата. Днес. Сложили сме така врата, за да изглежда по-лачно. Тук не е заведено. Стига се да. Ето има торчове, сложени върху фенчове, защото изглежда по-добре. Как сървъра лагна видяхте, като дойде след 2 часа. Тук направихме нещо като разделение на стаи. Примерно това тук е моето легло, тук е на неговото легло. Така, това тук сигурно ще го направим честове. Нямахме време просто. Това тук е нещо като... Опитахме се да направим тераса. Не се получи и затова го направихме прозорец без прозорци. Вау, каква реплика. Нека продължим към следващата и последна стройка. Забравихме да кажем, мелницата е декоративна между другото. Това е последната стройка. Е конюшна. Има 2 входа и има 2 входа. Ето това тук. И ето това тук. И как изглежда? Другата страна обаче е различна. Прозорците са почти еднакви. Това е по-честно. И така, влизаме вътре и тук има нещо, което скодираме Хейбейл, от който идват. Ето това го направихме по-дълго, за да може да не скачат конете. Обаче нямаме коне, не можахме да намерим. Така, нека да поговорим малко за себе си. Двамата сме на 12 години. От София сме. Да, отиде някъде. От София сме. Играем Майнкрафт от близо 4 години. Надяваме се да ни приемете от сървъра, защото сървъра не е наистина много хубав. И много искаме да играем в него. Там да видим дали нещо не сме забравили. Да покажем. Не. Мисля, че това беше. Правят ми бие. И виж на YouTube. Надявам се да ви е харесало и да ни приемете в сървъра.